Как Трендафил попадна в ситуация с един малко по-различен Hyundai? Очаквайте ни и след рекламите. От предизвикателство. Този път главен герой е Фил. Фил! Фица, какво правиш ли? Абе, жената иска да прави зимнина, пека чушки в свободно време. Е, това прави, някакви глупости. Абе, я оставя ги, ела да си дигнем малко адреналина и кръвта да те повозя. Оставя чушките за вкъщи. Добре, то ще, айде. Ще се не види и чушките. И докато Яна и Влади тестваха способностите на двата серийни SUV модела на корейците, Трендафил попада в ситуация, в която тества окачването на един малко по-различен Hyundai. Какво правиш, бе, е? Към си ти, бе? Абе, човек не може, аман, бе, човек не може. Тоше, ела, бе, ела да му стигнем той. Давай, Тоше, давай. Ай, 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 оу! Еко, давай го! Ще види как има масата той. Да видим сега. Оу! Леко, леко, леко. О-хо-хо! Оу! Така, леко. Сега ще му стигне да го. Оу! Леко ще го сби. Леко курите го сега. Ще ни пута маска. Айде, те! Леко, леко, леко. Ево! Леле, мамицата му остане го ще разгоре, аз ти казвам. Ама пале ме, айде! Ама то много пале ме, ей! Ате, венте! Мислехте си, че сме свършили с офроуд частта, напротив, те първа започваме и то с мръсната част. Работа, какво да правиш? Колев, какво каза, че ще правим сега? Моля? Ще боядисваме яйца и Великден е дошъл, така ли? Не, няма да боядисваме яйца. Това са сензорите за комфорт от началото на предаването, за които ти разказах. Така. Ти караш за време, засичаме го, на всяко счупено яйце ти добавяме 1 секунда. После ще карам аз. Айде, действам. Действам, айде. Добре. Давай. Айде. Газ! Айде, Време да. гониш. Разликата е, че няма да карам това Санта Фе, ще карам ето това. Това? Да. Санта Фе е тръбна конструкция с малко по-голям ход на окачването. Много приятно автомобилче. Да, ще ядем омлет. Ще видим. Айде. Добре.
Браво, Колев! Много хубав омлет. Шунка имаме ли, сиренце, кръшкавалче, всичко. Браво! Обаче, Браво! въпреки счупените яйца, понеже бях много по-бърз от тебе, печеля. Невъзможно, защото имаш много счупени яйца. Аз нямам нито едно. Да, обаче съм по-бърз и с наказателните яйца пак печеля. Не съм съгласна.